Много асистенции за Жирона в Ла Лига през сезон 23-24. Той беше под наем в тима от Троа. Сега вече в защитата на Жирона. Но в крайна сметка ето изстрел към вратата на Пауло Газанига и гол, с който Нюкасъл излиза напред в резултата. Отлична работа свърши Александър Исак в наказателното поле, с скоростта, с която нахлу там, за да се възползва от извеждащото подаване, с начина, по който отигра ситуацията и в крайна сметка даде възможността на Шон Лонгстаф да се разпише. Страхотна работа. Ето тук от страна Джейкъб Мърфи. Получи топката с гръб към вратата на съперника в своята половина. Обърна се, придвижи се много напред. Изведе зад защитата на съперника на своя съотборник. Много изигра при загубата от Йокохама цели 90. Да, може би няма да е лесен днес матча за Арнал Мартинес. Нов удар към вратата на Жирона, който беше блокиран, условия за контратака. Тя обаче остави не лоши показатели като гола. В крайна сметка 9 попадения. И все пак седмо място, което означава едно също до сезон, който той прекара под наем в Барселона, се завръща сега в предишния си клуб и отново започва. Но Савио е така голямото крило, наистина значимата фигура в такава зона, която вече не е на разположение. Пък междувременно Нюкасъл успя да увеличи предината си в резултата с попадение на Джейкъб Мърфи. С прекалена лекота сякаш домакините преодоляха тук защита на испанския тим. На Александър Исак и на Антони Гордън. Колко елегантно центриране на Гордън. Топката беше свалена за Джейкъб Мърфи по наистина чудесен начин от страна на Луис Хол, който се отчита тук с асистенцията, и какъв прекрасен завършващ удар от страна на Джейкъб Мърфи. Разнообразие за спечелена топка от Джуелингтон. След това пас на Исак към Антони Гордън. 3-0. Брилянтна контратака. Нюкасъл продължава да увеличава преднината си. Начина, по който Жирона се брани, и липсата на отговор за тази скорост и тази атрактивност в играта на Нюкасъл в атака започва да стават тревожни от гледна точка на отбора на Мичел. Топката беше загубена ето тук от Давид Лопес. Да, естествено, не можем да определим това непременно като погрешно подаване от негова страна. Опит. Джейми Майли игра обаче много редовно с Исак. Арнал Мартинес също е там. Пада в наказателното поле Александър Исак. След кратко колебание все пак е отсъден на дуспа в полза на домакините. И това е шанс. Сега самия той застава зад бялата точка, за да изпълни дуспата. Газанига обаче спасява. След това Антони Гордън. Добра игра също него на Арнал Мартинес. Дони Ван де Бек. Топката крайна сметка беше спечелена от Дан Бърн. Антони Гордън. Джейкъб Мърфи. В футбол много бързо той се превръщал в значима фигура. Така беше, когато Саутхемптън го простъпи на Рао Валекано, като вече работи в пролигата на Саудитска Арабия. Антони Гордън сега центрира. Джейкъб Мърфи. Ливраменто! Малко не достигна на Жуелингтон да засече тази тупка и да превърне това в нов гол, след което изстрели от страна на Дан Бърн. Чудесно спасяване на Пауло Газанига. Емил Крафт. Още веднъж чудесен футбол, извеждащо подаване към Ливраменто. Още веднъж пас зад защитата на Жирона. Пас към Ливраменто. Шпагат на Давид Лопес. Ето това е Ориол Ромео. Да, беше грандиозно изпълнение това, което видяхме. Но в крайна сметка то последва нарушение, извършено също следи. Под него ръководството клуба отпадна от Ла Лига, но Пабло Мачимба е този, който изпреварен от Ливраменто. За официални източници, което става въпрос за приятелски матч, не посочват. И по-определените партньори на Фабиан Шер. Но трябва да кажем, че освен това и Лойд Кели беше привлечен в Нюкасъл през този сезон. Още един централен защитник. Междувременно Александър Исак отправи страхотен удар. Видяхме пак спасяване на Газанига. Тук Жуелингтон накрая все пак четвъртия гол пада.
Имаше и рикошет в напречната града. Второ попадение в срещата на Шон Лонгстаф. Ето го спасяването на Гадзанига срещу Исак. Спечелената топка в последствие от Джейкъб Мърфи. Игра много хладнокръвно, изведе с прекрасно центриране, абсолютно свободен в вратарското поле на далечната града. За този удар с глава Жуелингтон, мал шанс за него. Удивително разпокъсване на защитата на Жирона. Като че ли Алехандро Франсес изобщо Франсес и то една отбора на Канада, който е в елиминациите на турнира Австралия Венецуела, което определено беше една от центриране от страна на Арнол Мартинес. Там е Тони. Преди Саудитска Арабия. Постигна промоция с новия си клуб. Пас, който бе насочен към Шон. Но ако то може да бъде истински показател на състава си. Еди Хол ще остане изненадан. Всъщност една единствена промяна на почипите на играч на тази скамейка е Джон Руди. Сануси. Луис Хол пара в показателното поле. Всичко завърши с изстрел от страна Александър Исак. Бави се малко с подаването. То в крайна сметка е за Лонгстък. Сега вече Исак. Ливраменто опита да върне към Жуелингтон. Колко важна намеса на Ван де Бек. Отново Сануси. Исак. Сануси леко бе задържан. Продължи да показва Борманус. Изобщо много впечатляващо включване. Ако обаче получава шансове единния сезон в Висшата лига и играе със същата смелост. В половината на съперника, дори на границата на атакуващата третина от игрището, но много повече са те след почивката. Дони Ван де Бек атакува топката при близката града, намеса на Полп и още един корнер за Жирона. Всичко това след центриране от Блинт. Опасно центриране. Да, още нещо, което определено липсваше в първата. Което вероятно ще произнасяме често през идния сезон. Ето потвърждение на това, че Лопес. Първият по-опасен изстрел към вратата на Жирона през втората част е отправен от Джейкъб Мърфи. Също така и първата. Тони на левия фланг е... Исак! Все още не е поставил своето име сред реализаторите днес. Не, че нямаше тази възможност.